இப்போ தான் ஹோரா ஐஸ்கந்த அதுக்கு மீரம் தூக்கி தான் சர்வர்னா மைன்கிராஃப்ட் சவுண்டச்சி பிளாஸ்னா நான் துவிட்டேன் சர்வரை சஞ்சாக் கஃப் அமெரிக்கான்ஸ்கி சர்வர் துவிட்டேன் துக்கிமா някакви дни вече. О, тук са го фикснали много. Не беше така. Ако виждате шоп, може да си купувате. Аз ще игра едно време. Нямам бъните, защото пари, защото съм ги се харча. Виждате, спауна е навратен. Чайте малко. Но нормално да го направя. Виждате, спауна е много див. Значи... Warp. Warp. Има Warp, има две страници Warps. Ей, тук някакъв човек има. Направи тук ново спаунахо. World for us at Kingdom... Нещо там точка ком. Линкът за IP-то ще бъде под общението на клипа. Има нещо, нещо админи, някакви главички тук пак. Тук пак магазин. Вие си го различите, който иска да влезе. Рекламирам го, защото е много добър сервер. И това беше всичко от мене. Абонирайте се за нашия геймплей отбор Gamers World и това.